Резко темата и отиваме към времето. Имаме директна връзка с Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, госпожо Кирилова, какво да очакваме през следващите дни, през следващите седмици? Идма ли още горещи дни? Тъкмо се справихме с по-голямата част от пожарите, да очакваме ли още такъв тип изключително горещи дни? Горещи ще са дните, да. Типично за август време, с максимални температури утре между 31 и 36 градуса. През следващите дни и малко по-високи. В неделя и понеделник между 32 и 37 очакваме да бъдат максималните температури в страната. В по-голямата част от страната времето ще бъде сухо през следващите дни. На отделни места в Западна и Централна България, главно в планинските райони, ще има краткотрайни валежи и грамотевици с по-голяма вероятност петък и събота, когато и вятърът за кратко ще стане от северо-запад. През повечето дни вятърът ще от северо-исток или от изток, с слънчево време по Черноморието, т.е. по отношение на почивките не би трябвало да има притеснения, защото вероятността за валежи там е малка. Максималните температури там също ще са близки до 30 градуса, така че няма основания за притеснения в това отношение. Като цяло и през следващите седмици тенденцията в нашата страна е времето да остане с по-малко валежи от климатичните норми. Сравнително сухо ще бъде и през следващите седмици до края на този месец. По отношение на температурите пък очакват ни седмици с температури по-високи от климатичните норми. Дали ще са толкова горещи дните, както през юли, едва ли чак толкова горещи продължително време. Освен това, вече нощите са по-дълги и минималните температури в по-голямата част от страната ще са около и под 20 градуса, а не масово над 20, както бяха в юлските горещини. Така че опасността от пожари остава завишена. Сега тези дни не е толкова голяма. Все пак в западната част от Дунавската равнина, югозападните райони, горнотракийската низина все още сме с голяма степен на пожароопасност. Но и през следващите дни с отсъствието на валежи, с сухото и слънчево време, отново очакваме да се повишава опасността от пожари. Казахте, че се очакват валежи. Очакваме ли някъде градушки? Нека да предупредим хората, особено селскостопанските работници, хората, които имат насъждения, които могат да пострадат при градушка. За градушки предупреждаваме в краткосрочните прогнози. Сега на този етап не мога да кажа, че в следващите 2-3 дни ще има условия за градушки, но като цяло август е от летните месеци. Характерни за лятото са такива процеси с развитие на мощна купесто дъждовна облачност, с краткотрайни валежи, градушки, грамотевични бури. Така че през целия месец вероятно ще има някъде в страната градушки. Ще уточняваме в краткосрочните прогнози. Нека гражданите да следят прогнозата за времето. Кажете, каква е ситуацията около планината Славянка? Може ли да очакваме там някакви по-сериозни валежи, така че да помогнат на пожарникарите в битката с пожарите? Не, за сега през следващите дни едва ли ще има валежи, които ще могат да се отползва в това отношение, така че не мога да нищо оптимистично да кажа по този въпрос. В района на Хармани също бедствено положение. Там какво да очакваме? Очакванията ни за валежи в петък и събота са за планинските райони в Западна и Централна България. Те няма да са масови, те ще са на отделни места, ще превали за кратко, ще има условия и за грамотевици. Няма да са повсеместни, така че да може да се разчита на тези валежи в борбата с пожарите. Вече влязохме в месец август. Можем ли да направим някаква груба прогноза до края на месец, как ще стоят нещата? Знам, че не може да генерализирате, но все пак очакваме ли август да бъде в цялост по-горещ от предните години? Разбрахме, че юли достигна някакви рекорди. Преди дни в нашото студио бяха климатолози, които казаха, че очакваме всяка следващата година летните месеци да бъдат по-горещи от предната. По отношение на климатичните прогнози не мога да бъда полезна, тъй като аз специалността ми е прогнози за времето. По отношение на месечната прогноза аз вече казах, но отново да обобщим. Ето това е България. България е в тази част на картите. До края на месеца, дори в началото на следващия месец, оставаме в зона с по-голяма вероятност за положителна аномалия в температурите. Тоест това означава, че
по-голяма е вероятността времето да бъде по-топло от обичайното. Така че за месец август, както вече сме, мисля, че още миналата седмица информирахме вашите зрители, очакваме сравнително топло, сравнително сухо време през целия месец, особено второто и третото десетдневие, вероятността за валежи никак не е голяма. Така че по отношение на рекорда, трудно е да се прогнозира рекордно топъл ли ще бъде един месец. При нас такава практика няма. Обикновено обобщаваме при изтичането на месеца колко е бил горещ и колко, какви са отклоненията спрямо нормите. По отношение на последния месец юли, наистина може да се каже, че той е един от най-топлите месеци юли, откакто има измервания в нашата страна от 1930 година насам. Подобен е по температура на юли 2012, т.е. конкурират се, би могло да излезе малко по-топъл или малко по-хладен от него, но е действително от най-топлите месеци. Добре, много ви благодаря. Анастасия Кирилова, Национален институт по метеорология и хидрология. Чухте, времето остава горещо. За съжаление, не може да кажем, че очакваме кой знае какви валежи в планината Славянка, които да помогнат на пожарникарите. Надявам се, че те ще се справят така. Твоя ден приключва за днес. Останете с програмата на Нова Нюс. Приятен ден!